Жари. И така се жари. Вики, нямаш много време. Малко време? Да. Колко имам? Около 7 минути. 7? Ой, че аз първият път ми беше по-малко, така че... Кой ми ги дава? Много уважаеми са жари, тогава ще бързам, но не в скоро говорка. Днес съм на тема храна. Make love not diet. Така, като говоря за първи път, тази тениска вече не ми е окей. Но на тема храна съм. В смисъл храна, която е по улиците, в къщи, приготвяне на храна, манджички. Супер. Както видяхте, ви наспамих, така хакнах ви един лайф, който пуснахте с баницата. Всички баници съм изял заради вас. Супер са. Но, уличната храна, айде да почнем от там. Уличната храна, знаете кои са царете на уличната храна, това са индийците. Има в дълбините на интернета, това блато, има такива щуроти и шешкани, които не са не само за нашето сутрешно предаване, не са и за късно шоу. Едни си режат месо с пръстите на краката, други не се шегувам. Усоляват... Чакай малко! Усоляват питка с подмишка. Ужас! Стига! Няма да ви ги показвам, само ви ги нафантазирах. Но! Подбрал съм някой, който не е толкова идиотичен в показването на улична храна, по-скоро артистичен. Хубав индиец, който продава улична храна с артистизъм, не с идиотизъм. Дай се да го видим, този обавец. Сандокан. Нещо такова. Ето, това е артистизъм. Според превод не му е нужен, нали? Добре. Е, това е да застанеш между две дили, а? Добре, да. Забавляваме. Добре. Забавляваме, че това ни да се въртат. Има интертеймент от всякъде. Това е много изнервена храна. Ако храната попива енергията от хората, тази диня ще ме докара до нервна криза. Това е един дринк от всякъде. Взема му е всичкото. Сега, доставките на храна еволюира по всякакъв начин. Знаете, има с колелета, с всичко, ала-бал. Традиционен индийски танц вкарва добре. Абсолютно. Но какво? Но според мен вече е време да се доставя храна с дрон. С дрон, че да си се доставя храна. Даже аз мисля да му сложим някакво българско име, ако направим такава компания Лападрон, примерно. Звучи добре. Лападрон, да. Или пък ако е на английски, да е дронит, нали, като дропит. Абе, ще инвестирам там за един дрон и ще го направим, но искам да кажа, че вече правят опити в домашни условия с, да ги наречем, домашни дрончета, някакви свежари, опитват да доставят храна с дрон. А да видим пък как става това нещо, да видим той видео. Ей, опича тук, казва, че сега неговият приятел ще му достави храната с дронче. Много е важен коментар на края, който ще направи, нали? Ето, дрончето лети, носи му някакъв бургер. Носи му. Браво. И сега... Сега, чуй, за кое ще жали? Той жали не за дрона, че е съсипан, а за това, че е дал $14 за храната. Ама добре, ама той в пол плете ли се нещо или не издържа тежеста? Плете се долу и се пинтира и падна много. Е, има и котки все пак. Но според мен дрона е чао, а той го е жал за тъпия му бургер. Да, плете се в това, в жиците. Не. Това е доста мързеливо да си мисля. Как да го реагирам? Патрашче. Патрашче от всякъде. Пускаме на патрашче. И аз. Аре, аз ще продължа инстаграма в темата, която подкара, като казваме патрашче, госпожа Патрашкова, за инфлуенцерите, инфлуенцеркини, инфлуенцере. Знаете колко много, много уважаеми зрители, много е важно да знаете колко много отдават те от себе си, за да може да ви нахранят съзнанието с доза допаминец. Това е, тези хора никога не едат топла храна, никога не едат храна в домашния уют, винаги Така де, ядат студена храна, защото има едно правило, Жоре, нали знаеш? Първо снимаш, после едеш. Точно така. Инстаграм, първо снимам, после ям. И ето Боже, сега ще видим един пич, който буквално размазва това правило. Дайте да видим тази инфлуенцеркиня и нейния приятел, който му е стигнал до тук. Ето, тя стигна. Край. Край. Съсипа я. Разсипа я. Съсипа я. Ако има фудпорт, мисля, че това е фудпорт. По мен, между другото, така ми е по-интересно, отколкото да е. Ами аз го харесвам, това не знам защо, ама... Еми да. Забавно ми е. Ми да. Това е все едно, някой да се засили да бие дуспа и съдята да му бутне топката баш преди да я ритне. Е, такова е. Абсолютен блок е в глупавицата в момента.
Така, като казвам блок и глупавица, ще направя един плавен преход към шашканиите, които сте видяли пак в интернета. Знаете, от това блато аз даде само есенцията, най-хубавото, затова е Никтока, потока на Никтока. Ходили сме при комшиите, ако не сте ходили, ще ви кажа, има едни шашкани, които ти дават сладолед, ама не баш. Дават сладолед, махат го, дават сладолед. И аз го знам това чудо и попаднах в тази клопка. Лятото не се шегувам, ще ви покажа видео. Много кратко, за да видите. Дори аз попаднах тази клопка. Да. И аз съм присъствала на такова. Ама наистина е. Знам го и знам. И гледам и в ръцете и не се. И не мога. И ме ушешаве той. Шматарок. Сега, какво си поръчах и какво ядох, няма значение. Аз въобще съвсем се обърках. Тоже много добър, но тук има тук. Ама тук, как? Да. Ей, сега финала ме ще шерди са мен, защото мен финала ми е по-важен, нали? А, взе нещо ти все пак. Взех? Парите не ми дава, бе? Е, много е сладко, браво. Абе, комшо, да. Аз ги дебна и искам да ви предпазя като истински лав коуч, колю коуч, да ви предпазя от поредната шашкания. Судорено вече е олдскул хава. Като си поръчате кафе, бъдете на штрек. Защото... А. Показвам ви поредната шашкания с кафетата. Ня? Как си казваше на турски сладолет, бе? Беше, нали, на италиански джелата, ама на турски... А, дондурма. Дондурма? Сигурно е ударението, но е... Дондурма. Айде, дека, дека кафето мене. Кафетата после ще ви ги пусна, защото има един баща с едни гофрети, който се опитва да забърка някакви неща с дъщеря си в кухнята. Да. Да, бъдете с момиченца да внимават. Внимавайте, като забърквате гофрети, какво точно забърквате? Ето го, таткото. Той си прави, нали сега всички са шефове в къщи. Миксират, миксират. Доста сладко. Правили сме го. Малко се разсейва. За момент и правим какво? Козака! Не! Ето, ето! Не, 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 не. Спокойно. Всичко е наред. Мале. Всичко е наред. Всичко минава с мивка. Обаче, виждате ли, мама снима и не трепва. И не трепва. А това го снима майката, вместо да пусне телефона да удари бащата. И тя пита какво правим от тук на сета. И той вика, просто никога няма да повтаряме тази шушкария. Няма да снимаме повече. Майко, чак си изкараха къла, простая си. Мене се е случвало като малка с старите сешуари, беше ми на гълта. А, това е ужасно. Къде имам нещо ужасно? Нямам ужасно. Ето, имаш ужасно. Е, ядосано, аз това е ядосано. Момиченце, добре, супер е, расте си. Това за майката, нали? Тогава, бе. Обясни ми причина. И за двамата родители. За снимките. Той не внимава, да. Тя снима там. Сега децата растат и стават самостоятелни до известна степен, обаче аз намерих една женица, една мома, аре да я наречеме, така. Дето е олицетворение на това нещо. Маме, докато не се научиш да въртиш кухнята, нищо няма да стане от тебе. Ето сега ще я видите, една дъщеря с една майка, която просто обяснява така по телефона какво да направи. И тя какво разбира. Тя вика, врътни палачинката, тя върти... А тя върти лъжицата. Не ме обърни, бе! Погледнете за... Не, аз ти казвам! За това е праволинейното праволинейно. О, Боже! Виж, майка има да не решение, какво да направи. Според мен майка и бие шамари виртуални в момента. Ей така. О, не. Това е... А ти си... Ти си мегамикс. Аз съм, да. Не си си. Това е браво. Боже. Ами съжари, това са моите бързи 7 минути за сега 8 минути. Браво, Ники, бяха добре готи. Път ще ви покажа как да се предпазите от новата издънка с кафетата. Това друг път ще се случи. Благодаря ви много. Защо за кафето най-чакват? Да. Ники, за теб. Ето ти. Love you, благодаря ви. We love you. И хао. Make love. Една реклама. Днес стартира и новата рубрика на Джуджи. Забранени истории с Джуджи. Така че след рекламата сме с забранените истории. А сега съчетание с... Мугалки. Емоджи. Злата за момиче на българската табел. Ти господина. Да. Трапено ти са в хюзо флори. Моли прем до калчи си портони. Сгуардо и нам...